Здравейте, приятели! Моята права клонка за събота е с коефициент 10.20. Четири мача. Лече, Рома, гол-гол тук за 2.07, поне към момента, на който записвам видеото, но е около този пазар. Фрайбург, Штутгарт, единица твърда. Аз не вярвам тук Штутгарт да вземе нещо. Единицата е много хубава, така че аз поне съм сигурен в тази единица. Хофенхайм, Леверкузен, гол-гол и ПСВ Айндховен, Гронинген над 2,5 гола само за ПСВ Айндховен, защото тук домакините трябва да печелят, защото има какво да наваксат в Нидерландия. 10.20 от 4-те мача.